Първо, Бела роди днеска. Нали така, Бела? Мяу, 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 мяу. Мяу, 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 мяу. Родиха се кученца. Както знаете, Бела е бременна от известно време. Аз бях покал снимки. Сега ще ви разкажа днес как се случи всичко. 3 кученца са. Все още не знаем точно момчета, момичета, това. Мисля, че има едно мъжко и 2 женски, но не сме напълно сигурни. Нито едно няма да остава тук в нас. В смисъл, едното е за мъжкия, нали, с който правиха бебетата, едното е за брат ми и другото най-вероятно ще е за едно приятелско семейство. Така че, да. Но, първо искам да ви разкажа за Румъния, набързо. Добре, че честите също така и моите съболезнования. Да, относно това, което се случи, дайте да почнем с кученцата, видимо се в отхванали темата. Кученцата, по принцип, Бела трябваше да роди на Коледа. Ветеринария беше казал на майка ми, че има шанс да не роди на Коледа, а да роди чак на Нова година. И следователно ние бяхме спокойни, че няма да роди тези дни, нали, има време, но все пак си я гледаме, пазим си я. Вчера тя започна да диша много тежко. В смисъл, от време на време просто почва да диша, сякаш е жега. И тя, Бела по принцип никога не прави това, тя винаги е студено. И, нали, за да чини, аз не спах в къщи, спах на гости бях вчера. При което тази сутрин аз се прибирам към нас рано сутрин и баща ми пише, вземи номера на ветеринар, ако стане нещо, докато майка ти, защото майка ми имаше някаква работа в Плевен, нещо на зъболекар, тъй като майка ти я няма, вземи номер на ветеринари, стой до Бела, ако стане нещо, нали, за да не стане някаква беля. При което аз звъня на майка ми да я питам за номер на ветеринари, тя казва ми, тя вече роди 2. Викам, какво? Ние очакваме, че най-рано ще роди след 3 дена. Та родила е 2, безпроблемно, нали, както всичко си е нормално. Прибирам се, тя все още имаше корем и ветеринария, понеже, нали, ние обясли контактуваме с него през това време, ветеринария каза, че щом първите 2 са излезли нормално, няма какво да се притесняваме, просто сме до нея и тя сега ще почива и следващите, които ще се родят, могат да се родят след 1 час, може да се родят след 1 ден, може утре да ги роди. При което аз, нали, помагах на майка ми в всичко, което имаше да върши майка ми, отложи се този зъболекар, но всичко друго, което имаше да върши майка ми за деня, което не беше никак малко, сега ще го свърша аз, за да може тя да е тук да бди над нея. И какво става? Аз съм до Еконта, мисля, че изпращах пратка за Shinobi Shop, ако не се лъжа. Не, приемах доставка за Shinobi Shop, нали, мисля, че худите или нещо. И понеже беше на името на майка ми, те трябва да извънят. Те извънят, нали, за да потвърди, при което тя просто им дига и казва, кучето ражда, не мога сега, цък. И понеже хората ни познават, нали, ми дадоха пратката, обаче аз така разбрах, че кучето ражда отново. Прибирам се. За жалост, третото кученце, което се роди мъртво. Или се е родило мъртво, или е умряло докато се ражда. Което по принцип е кофти, но в същото време е нещо, което се случва, доколкото разбирам, дали нормално. Кученцето беше много по-голямо от другите. Излезело е с задните крака първо, което е лош знак, доколкото знам. И след това, нали, аз малко тъпо ни става, обаче седим до нея и очакваме, че най-вероятно е това, нали, трето. И седим, нали, говорим си, изведнъж Бела започва да се чува как мляска. Поглеждаме я, дигаме завивката и има трето, т.е. нали, четвърто де-факто. И тя се роди, последното си го роди напълно безпроблемно, напълно сама. И в момента се е сгушила с тях и си ги чисти. Наложи се да сменим завивки и такива неща, защото очевидно става мазаляк, като родиш толкова много бебоци. Но важното е, че тя е жива и здрава, 3 от кученцата са живи, едното за жалост, нали, не се получи, но не мисля, че има какво да направим.
Честито за кученцата, благодаря чат, благодаря и за съболезнованията, макар че нали, случва се. Едно от кученцата има проблем на крачето. Мислим, че е счупено или изкривено. Трудно е да се каже, защото в момента нали, са буквално са новородени, но изглежда криво и ще видим какво ще стане с него. Но, за да ви дам контекст, нали, миналия път, като сме имали кучен, имахме Рилка, която беше на 17 почина, но тя, когато роди за пръв път, роди 3 кученца, от които 2 умряха, а третото, което успяхме да изродим, нали, и да е живо и здраво, беше едно кученце, което кръстихме Джони, то се роди без един крак, имаше 3 крачета. И следователно сега е много подобна ситуация, нали. Но аз се радвам, че самата беба е жива и здрава, нищо и няма. Хубаво нещо е, аз се радвам, че се случи и днеска, не се случи по време на празниците, защото ще да бъде гадно, нали, някакво ядем изведнъж, нали. Просто ще да е излишен стрес, според мен. И така, чат, това беше днеска приключението ми. Аз обикарах главно по спиди, по еконти, по разни задачки и опаковах подаръци. Другите нямат етикети, не мога да ги покажа. Съм много. На едното кученце беше починало, на кучето има ли му нещо, надявам се не. На Бела и няма нищо, видимо. Си е добре, по това, което виждаме ние. Не скимти, не пъшка, нищо. Едното новородено за жалост почина. Чува се какъв ли е. Значи тук са 1, 2, 3, 4 неща от периферията. В другата стая са нещото и монитора. 6. Бъде леш. Но нека да не говорим за това. Имах куче преди години, майка му живееше до нашата къща и 3 от тях умряха. И едното си го взехме от целялото и си го гледаме. Това е много готино. Че така са погрежили за него. Май са някакви 6-7 неща. 6-7. Технически да, защото 7-то е в София. 7-то е в София, да. Наистина са 6-7. Бащата ще плаща ли издръжка или ще бъде като тебе безотговорен? Не. Бащата, в смисъл мъжкия, кучешкото, се разбрахме просто да им дадем кученце. По принцип, ще се очудите колко много хора, които имат мъжко или женско чихуахуа, си го буквално го пимпват. В смисъл, предлагат ти да опитате да направите кученце за 200 лева.